Иршак. Включване на Веселин Минев. Томаш Иршак. Брилянтно подаване. Веселин Минев. Центриране успоредно на гол линията и Ботев повежда с 1-0 най-после. В 54-та минута блестяща триходова комбинация. Завършва с гол на Мариан Огнянов, а той попада в прегръдките на своите съотборници. Станимир Стоилов и Сейт Ибримов ликуват също и 10 000 по трибуните. Ботев остана 1-0. Атаката на Ботев беше от изключителна класа. От подаването на Томаш Иршак зад гърба на бранител, хубавото включване на Веселин Минев, ниското прострелно подаване успоредно на гол линията и за Мариан Огнянов остана най-лесното да подложи крак на опразнената врата и да изведе Ботев напред срещу Астана. Отново никаква засада на Веселин Минев. Прецизно подаване и Мариан Огнянов засече паса на своя капитан, за да даде предимство на българския отбор. А това е удара преди малко на Тодор Неделев. Само няколко минути по-късно Ботев поведе. Астана е и в намален състав. Какво нещо е футбола, дами и господа. Малко по-рано в матча имаше възможност Фокси да се разпише. Брилянтна намеса на Адам Стаховяк. А ето, че сега, след 54 минути, Мариан Огнянов дава предимство на Ботев. 2-0 вече общия резултат. Сега вече състава на Станимир Стоилов трябва да се поуспокои, да търси нови попадения за удоволствие на зрителите по трибуните. А и на вас, уважаеми зрители, посочва бялата точка главния съдия. Това трябва да е дуспа за нарушение срещу Тодор Неделев. Чуди се Марат Шахметов. Вместо да се чуди, трябва да се радва, че не получава втори жълт картон, защото и той има официално предупреждение. Разочароване сърбина Нена Терич. Да видим дали имаше дуспа. Да, несъмнено. Тодор Неделев много хитро отигра положението, потърси контакта. Друг е въпросът, че и Марат Шахметов посегна. Хвана се на финта на Тодор Неделев, повали го в наказателното поле и правилно главния съдия Павле Радованович отсъжда най-тежкото наказание в футбола – дуспа. Минутата е 56-та. За топката застава Вандер. Вандер може да реши всичко в този матч. Срещу него Нена Терич. Минути на напрежение. Съсредоточава се Вандер. Добра засилка. След това малко бразилска самба за публиката и точен завършващ удар. 2-0 за Ботев Пловдив срещу Астана. Всичко вече е ясно. Трябва да се случи чудо, за да отпадне български отбор. Ботев Пловдив има солиден аванс от 2 гола на стадион Лазур и общо 3 от двата матча между тези два съперника. Закъснели указания на Мирослав Беранек. Каквото и да говори специалиста, вече е прекалено късно. Добре финтира Вандер, вратаря на Астана, прати го в обратния ъгъл и насочи топката в ляво на неговата врата. 2-0 за Ботев Пловдив. Най-после поводи за радост в днешния тежък за българския футбол ден. Може би емоциите са прекалено силни, но попаднахме в такава ситуация в последните години, че да се радваме, когато отстраняваме отбори от калибъра на Астана. Вандер. Сега вече е далеч по-лесно, има празни пространства, нещо, което нямаше през първото по време. Вандер пробива през центъра, опит за подаване зад гърба на защитата, възможност за удар, вратаря отбие, получи се рикошет в гърдата и 3-0. Само за 7-8 минути Ботев Пловдив нанесе своя тежък удар срещу Астана. Тодор Неделев прави преднината на пловдивчани класическа. Станимир Стоилов е щастлив, а няма как да е иначе. А Астана е на колене. Отново подаването към Анисе. Той веднага отправи удар, рикошет в крака на Нена Терич. Топката се спря в страничната града, но при добавката просто нямаше прошка. Тодор Неделев дебнеше и гола е на лице. Ето го футболистът с номер 8.
Чудесно настроение по трибуните. Ботев Пловдив Астана 3-0.